Новата звезда в пътното строителство, Нивел Строй с договори за 180 милиона евро. Всяко управление излъчва свой фаворит в пътното строителство, а при кабинета на Росен Желязков като такава, звезда се открои белезнишката компания Нивел Строй. Фирмата успя да превърне малкия град Брезник в една от общините с най-високи средни заплати в страната, благодарение на сериозния обем обществени поръчки, които спечели през последните години. Официален собственик на дружеството е бизнесменът Велко Руйков, но в бранша компанията е известна като фирмата на Таки Христофорос Аманатидис. Името му бе свързвано в миналото с разследвания и международно издирване, а днес той е възприеман като легитимен предприемач. В края на 2025 година Аманатидис официализира отношенията си с Нивел Строй, придобивайки участие в проект за строеж в столичния квартал Люлин. Възходът на компанията започва още при третия кабинет на Бойко Борисов с инхаус договори за магистрала Хемус и участие в строителството на скоростния път Видин-Ботевград. След период на застой по време на политическата нестабилност и служебните кабинети, фирмата отново набира скорост през 2024 година, когато участва в обединения, спечелили договори за пълно поддържане в 6 области на страната. Контрактите са 4-годишни и са на стойност стотици милиони левове. Сред най-големите успехи на Нивел Строй е участието в изграждането на обхода на бургаския квартал Меден рудник, 3,4 км трасе за 130 милиона лева. Резултатът е рязък скок в приходите. От близо 50 милиона лева през 2022 година до над 179 милиона лева през 2024 година, което нарежда дружеството сред 10-те най-големи строителни компании в страната. През лятото на 2025 година компанията, в консорциум с Каро Трейдинг, печели поръчка за ремонт на пътя Арчар-Селъш във Видинско на стойност 7,5 милиона евро. Интересното е, че до отваряне на ценовата оферта е допуснат единствено техният кандидат, след като останалите участници са отстранени, без да последват жалби. След оставката на правителството на Желязков агенция, Пътна инфраструктура ускорява процедурите по редица обекти. На 10 февруари 2026 година са определени изпълнителите за ремонта на 53 км от пътя Козлодуй-Лом ключов маршрут, включително и като резервен път при евентуална авария в АЕЦ Козлодуй. Нивел Строй печели единия лот за 23,6 км срещу 22 175 милиона евро, най-високата предложена цена сред допуснатите оферти. Проектът се финансира по програма Регионално развитие 2021-2027. За още новини, не забравяйте да последвате стадото.com.